Пенифарина съчета своите усилия с тези на Болоре и създаде автомобила Blue Car. Така, освен с дизайн, италианската фирма започва да се занимава и с опазване на околната среда. Ако трябва да сме точни и напълно коректни, това е представение в Париж миналата година концепт Бо. Ролята на инженерите от Болоре в този проект е била създаването на високоефективна литиево-полимерна батерия и системата за нейното управление. Останалата техника в колата и, разбира се, дизайна са дело на специалистите от Пенинфарина. В крайна сметка резултатът въобще не е за пренебрегване. Blue Car е 5-местен. С едно зареждане може да се изминат 250 км. Зареждането на акумулаторите става от обикновената електрическа мрежа и от монтирането на покрива соларни клетки. Blue Car има добра за подобен автомобил динамика. Ускоряването от място до скорост 60 км в час става за 6,3 секунди, а максималната скорост на движение е 130 км в час. При това експлоатацията на автомобила може да става в температурните граници от минус 20 до плюс 60 градуса по Целзий. Не по-маловажен е и животът на акумулаторните батерии. Смяната на комплекта става след изминаване на 200 000 км. Предвижда се годишно да бъдат произвеждани над 60 000 автомобила Blue Car, като първите серийни автомобили може да видим още до края на тази година.